тримесечие на 2012 година. За да бъде обявена рецесия са необходими 2 поредни тримесечия с отрицателен растеж. Нулевият растеж е добра новина, защото прогнозите на повечето анализатори сочеха спад. Данните за Европейския съюз като цяло показват ръст на брутния вътрешен продукт с 0,1%. Молния удари самолета, с който президентът на Франция отлетя за първата си среща с германския канцлер Ангела Меркел. Франсуа Оланд беше принуден да се върне обратно в Париж. Инцидентът станал 4 минути след излитането. Оланд не е пострадал и се е прехвърлил на друг самолет. Срещата започна с час и половина закъснение. Всички очакват с интерес как канцлерът на Германия и президентът на Франция ще преодолеят различията си за справяне с дълговата криза в Европа. Двамата лидери са под огромно напрежение да постигнат компромис с оглед политическия хаос в Гърция. По-рано днес Франсуа Оланд официално встъпи в длъжност. Малко преди заминаването си за Германия, Оланд очаквано посочи Жан-Марк Еро за премиер на Франция. В Гърция ще има нови избори. Парламентарно представените партии не успяха да се договорят за създаването на коалиционен кабинет. В среда се очаква да бъде съставено временно правителство. Президентът Каролос Папулес не обяви дата за вота, но се очаква той да е в средата на месец юни. Социологическите проучвания показват, че настроената против споразумението за бюджетни ограничения коалиция СИРИЗА ще вземе най-много гласове. Продължаващата политическа криза в страната засилва опасенията, че Гърция ще напусне еврозоната. Европейските лидери на няколко пъти предупредиха, че ако Гърция се опита да излезе от споразумението, финансовата помощ за страната ще спре. И въпреки кризата, поглед към предстоящото лято у нас, спасителите и медицинските екипи вече работят по плажовете на Варна и на курортите около града. 3 реанимобила дежурят на брега от 8 сутринта до 6 вечерта всеки ден. По ивицата ще има над 30 медицински пункта, а само на територията